Ние, българите, носим белези, които не се виждат. Белези, които не кървят, но тежат. Белези, останали от поколения болка, страх, принуда и оцеляване. Социалната травма не е просто дума. Това е невидим багаж, който ни предават като наследство. Поколения наред. От бабите и дядовците, които са живели в режим на страх. От родителите, които са били научени да мълчат, да се пречупват, да не вярват в никого. От един народ, който десетилетия е бил дресиран да оцелява, а не да живее. И после се чудим, защо ни е трудно да бъдем нормални? Защо ни е трудно да обичаме нормално, да говорим нормално, да спорим нормално, да градим нормално? Истината е проста. Трудно е да създадеш здраво поколение, когато самият ти си израснал в счупена среда. Нашите родители ни учеха да не вярваме, да не се открояваме, да не правим проблеми, да не се доверяваме на институции, на хора, на системи, да не мечтаем прекалено високо, за да не се разочароваме. И така се роди едно поколение. Поколението на българина в сянка. Умно, талантливо, способно, но белязано. Белязано от липсата на нормалност. Хора, които искат да обичат, но не знаят как. Които искат да градят, но ги е страх. Които искат да се доверят, но очакват удар. Които искат да бъдат добри родители, но вътрешно още лекуват собственото си детство. Социалната травма е това. Не е само лична болка, а колективна рана. И тя се предава без да искаме. Чрез думите, чрез навиците, чрез мълчанието, чрез недоверието, чрез страха. Но ето и добрата новина. Първото поколение, което осъзнае травмата, е поколението, което може да я спре. Да си признаем, че имаме проблем, не е слабост. Това е началото на изцелението. Когато разберем откъде идват нашите страхове, те губят силата си. Когато започнем да говорим, мълчанието умира. Когато обичаме съзнателно, лекуваме поколения напред. Ние може би не сме били родени в най-добрите условия. Може би сме наследили повече болка, отколкото заслужаваме. Но имаме едно огромно предимство – осъзнаването. И с него можем да направим нещо, което малко народи умеят – да превърнем травмата в сила. Да бъдем първото поколение българи, които вместо да предават болка, предават любов. Които вместо да учат на страх, учат на свобода. Които вместо да се затварят, протягат ръка. Които вместо да казват «така е било винаги», казват «до тук». Нормалността не се наследява. Нормалността се изгражда. Тя започва от нас. Ако този анализ ви напомни колко дълбоки са нашите рани и колко силно можем да ги излекуваме заедно, подкрепете каузата. Вашият жест ни помага да върнем нормалността в следващите поколения.